Работих с 3 агенции за недвижими имоти по време на почти двуседмичното ми търсене на апартамент в Пловдив и Trivium Estate беше безспорно най-добрата по няколко причини. Физическият им офис изглеждаше най-представителен от трите, а всички в Trivium бяха много професионални и любезни. Работата с Айваз беше истинско удоволствие. Той говори няколко езика – английски, български, турски и вероятно още. Усетих, че е най-честният от тримата брокери, с които имах контакт, и със сигурност ще се обърна към Trivium, когато реша да купувам къща. Като чужденец нов в България, силно препоръчвам Trivium Estate. Тя беше отвънка и е намерила в Google, веднага не звънна и аз слязах долу да я посрещна. То си личеше, че тя се притесняваше, защото най-вероятно сме били поредната агенция. Ще просто да намери това, което наистина тя търси. Точният апартамент с точните нейни изисквания. Тя била любителка на котки и кучета. Искала да спасява колкото се може повече котки и кучета. Дори ми разказа за една котка, която е видяла по улицата. Една кола е блъснала в Пловдив, за съжаление. И тя по най-бързи начин хванала с такси и отишла на ветеринарен лекар за веднага операция. И спасила котката. И реално решава да дойде да живее съвсем сама в нашата страна. Дори каза ми, че нямала търпение да стане и дори граждан на България. Показахме и няколко опции на нашия лаптоп. Около 7-8 опции. Тя предварително беше си ги харесала, на имейл беше ги изпратила от нашия вебсайт, от Trivium Estate. Видяхме ги, обсъдихме кое са плюсовите и минусите за тези апартаменти, които тя ги е харесала, като локации, като цени, разпределения. И решихме от тези 8 опции да отидем на 3 огледа. Беше притеснена, да, но като направихме няколко огледа, тя малко се поуспокои. Вече видя, че има апартаменти, които предлагат с домашни любимци, които в момента е по-трудно, но имахме опции, които да й покажем. Направих всичко възможно, за да й свърша цялата тази работа и се радвам, че й помогнах.